Така, следващата част, нека да вземем това, което отдавна отлагаме, третата точка, тук както обявено, стоп-лос и влиянието му върху психиката на различните типове трейдери. Първата част на това го минахме, защото се оказа, че преди да кажем за стоп-лоса и влиянието му върху психиката на различните типове трейдери, трябва да кажем какви са типовете трейдери. Типовете трейдери ги дискутирахме веднъж, ето тук. Сега да си го припомним леко. Значи, имаме различни типове или видове трейдери. От гледна точка на опита, това са начинаещи, напреднали, развити, развинтени, даже експерти и майстори. Тези типове тук, от гледна точка на опита, те са така по Бил Уилямс. Знаете, Бил Уилямс е най-добрият, който се занимава с психиката на психологията на трейдинга. И трябва да имате предвид, особено тези, които са по-начинаещи от вас, че да си начинаещ трейдер, това е много важно и да си го подчертайте с две дебели линии. Да си начинаещ трейдер означава да не губиш, като цяло да не губиш. Всички имат загубни сделки, дори и майсторите трейдери, но начинаещият той не губи като цяло. Може да има отделни загубни сделки и загубните сделки да са по-голям процент при него, но когато тегли чертата на края, би трябвало да е на плюс. Това значи начинаещ трейдер. И ако има някой от вас, който губи системно, примерно седмица след седмица, месец след месец, той не е начинаещ трейдер. Той нещо прави не както трябва и не може да се каже, че е започнал по пътя на трейдерството. То е още преди началото. Трябва да спрете да търгувате и да намерите някой да ви научи, защото сами не може да се обучавате. Сам човек на нищо не може да се научи. Няма начин как да стане това. Има много източници на информация, но вие, понеже не разбирате, нали, затова и искате да се научите, защото още не разбирате, не може да прецените кой източник на информация е достоверен. И за ваш ужас на начинаещите трейдери, недостоверните източници на информация са преобладаващо повече. А няма кой да и да систематизира, трябва някой да систематизира тази информация. Не може да започнете от UIA и да очаквате, че ще стигнете до АБ. Нали? Просто трябва да започнете в някаква последователност да се обучавате. И затова не може сами да се научите. Трябва някой да ви помогне. И също ключ към успеха е да спазвате търговска стратегия. Търговска стратегия означава конкретни входове и изходи от сделката, а не ами влизаме когато горе-долу стане еди какво си в областта на еди какво си. Това не е така. Точен, ясен вход в сделката. Така. И начинаещия трейдер, ако всичко върви както трябва, той ще продължи да е начинаещ около 3 до 5 месеца, след това ще премине в напреднал трейдер, който ще стабилизира резултатите някъде до около 9 месеца и след това започва така пътя на вече, на, как да се каже, пълновременния трейдер, който друго не се занимава, с това на основната дейност. И започва, нали, преминава след това, след 9 месеца, в развит трейдер, който оптимизира резултатите, в експерт, който, нали, борави с статистиката и оптимизира управлението на капитала, и майстор, който разбира психологията на пазара и развива търговска интуиция. Така, това е правилният път. И другите типове трейдери. Те са, нали, различни видове, които не се движат по правилния път. Те основно губят време, в голямата си част те губят и пари,
и също така губят и усилия. Това са, има най-различни видове, но това са форумни трейдери, които така разчитат на, така за тях е по-важно участието им във форуми и групи, отколкото нали, да са трейдери реално. В частност има и Facebook трейдери, които там следват някакви сигнали и след това нали, виждат, че не става с тия сигнали, мислят, че ще намерят други, минават на други, не става с тях и след това мислят, че ще намерят трети и така нататък. Новинарски трейдери, които търгуват по новини или по разни неща, т.е. не точно по новини, ами по новости, публикувал някой някъде в някой сайт някакъв анализ, той пуска някаква сделка, след това публикувал друг анализ, той пуска друга сделка и така нататък. Богати трейдери, които за тях е, според тях, те понеже имат много пари, могат да правят каквото искат и винаги могат да влезнат с по-голям обем и да избият загубата. Захранващия сметка, който нали, депозира някакви пари, влиза, след това губи, депозира следващите пари. Това са все хора, които нямат прогрес, нямат никакво развитие напред. Такива, които са женени за брокера си, където брокера ги мотае и ги лъже, нали, гледа да им източи спестяванията. Трейдери, състезатели, които те реално те не могат да търгуват, но могат да печелят състезания или поне да бъдат на първите места в разни състезания. Самообучаващи се трейдери, които непрекъснато научават някаква нова стратегия, нов индикатор и по този начин търсят граал, нали, граална стратегия, граален индикатор, който просто ще ги изкара и ще избие цялата им инвестиция на пари, време и усилия, ще избие за много малко време и просто веднага ще почнат да печелят, само да открият тая игрална стратегия и този игрален индикатор. Вижте приложението на невронните в тая връзка, вижте приложението на невронните мрежи в Форекс индикаторите, ще откриете страхотни неща. Е така просто, ако нямате какво да правите някой път, ако пазара е заспал. Така, до тук свършихме с тези така типове трейдери. И сега да кажем нещо за стоп лоса. Стоп лоса означава ограничение на загубата. Ще говоря така повече като за начинаещи, за да може да разбират всички. Примерно, ако влезем в една сделка на покупка на това ниво, и цената, нали сега тя е на това ниво, да кажем, докато тя върви нагоре, ние ще печелим. Тоест, това е плюсовата зона. Ако пък върви надолу, ние ще губим. И ако не спрем сделката, ние ще печелим до безкрайност, ако цената върви нагоре, а пък ако цената върви надолу, ще губим до безкрайност. Е, за да ограничим тази безкрайна загуба, защото всъщност загубата ще има край, това е фалита на нашата сметка. Да кажем, че имаме 1000 лева в сметката. И ако цената, какъвто и обем да имате, ако цената върви надолу и надолу и все надолу, в един момент просто брокера ще ви затвори поради липса на достатъчно капитал в сметката и ще загубите тези 1000 лева. И за това слагаме така нареченото ниво стоп лос. Това ниво може да се настрои компютъра автоматично да затвори сделката, ако цената тръгне в лошата посока прекалено много. Примерно, ето това тук е стоп лос нивото. И да кажем, ако тук сме отворили сделката, ето тук, на това ниво, и цената е тръгнала надолу, ние ще загубим ето толкова пари. Примерно, това ще бъдат 20 лева. Сега точно къде се слага нивото на стоп лос, това е според стратегията и нали, според управлението на капитала. Но това е горе-долу да имате представа какво е стоп лос. Когато така реших да ви говоря на тая тема, причината беше защото някои хора не разбират стоп лоса и това е повечето така хора, които вече са отдавна търгуват.
Аз не мога да ги определя в коя от тези групи са, защото те сами трябва да се определят. Но те отдавна търгуват и те не разбират значението на стоп лоса. Значението на стоп лоса е да ограничи загубата, не да я систематизира. Тоест, когато погледнем графиката, и примерно, ето тук съм пуснал, хайде да говорим само за покупки, за да не се объркват начинаещите. При нас е тук съм пуснал една покупка, ето тук, в този момент. Съм пуснал покупка, как да я отбележим покупката, ето така. Ето тук съм пуснал една покупка на това ниво. Ето това е 1.35.16. И цената в един момент е тръгнала да пада, пада, пада. Ако съм с един лот, тук ще загубя вече, колко е това? 2000 долара. Нали така, да. 2000 долара ще съм на загуба тук. Обаче след известно време тя върви, върви, върви нагоре и аз ще, тук вече съм на 2000 долара печалба. Тук вече съм на 4000 долара печалба и за цялото това движение ще съм на много хиляди долара печалба. Сега въпросът е къде ще затворим тая сделка. Ако затворим тук така, нали, т.е. под тази линия, ще сме на загуба, нали? Това е ясно. И това може да го направим не само тук в тази област, ами и тук в тази област. Ако затворим ето тук, ще затворим на минус 650 долара. Ще бъде загубата. И сега, къде да сложим стопа? Стопа обикновено тук се отбелязва със ето този знак. Ако е тук в този момент съм пуснал покупка и съм сложил стопа ето тук, това ще е добре. Но ако съм го сложил, нали, по-височко, така че цената да го закачи, тогава това ще е лошо. В този смисъл, някои хора, примерно, какво правят? Те слагат стопа, да кажем, ето тук. Сега представете си, вие не знаете какво ще стане по-нататък. И примерно, вие сте пуснали тук сделката и сте решили, ай така тук, и сте сложили стопа. И тук вече, нали, пазара много ви го доближава този стоп и много хора решават да си го местят този стоп. Обаче това не е правилно. Нали, в смисъл, то може да се мести стопа, но трябва да има някаква причина, която да е, не е причината, ами цената ми доближава стопа. Друга някаква причина трябва да е. Другото, което е много хора, те си слагат стоповете на такива места, където пазара отива да ги удари, да ги вземе. Аз бях подготвил, когато го мислех, това то беше преди месеци, бях подготвил конкретни сделки, ама сега ги нямам. Ето тук да кажем, хайде да вземем, ето тук, че имаме все едно една продажба, някъде, ето тук. И след това цената, и сме сложили стопа, е така тук, и след това цената отишла, убрала е стоповете, и е отишла надолу да изпълни движението. Или пък ето тук, може да имаме една продажба. Хайде продажбите да ги направим ето така. Ето тук, примерно, имаме продажба. Момент само, че нещо компютъра запецна. Така. И нейния стоп сме го сложили, да кажем, ето тук. Тогава пазара се е върнал, сега някои хора слагат стопа директно, е така тук над продажбата и затова, нали, пазара се връща, удря стоповете и продължава надолу. Но не е това въпроса. Въпросът е съвсем друг. Че ние може да не слагаме, нали, идва тогава естествено и въпроса, добре де, защо да слагам стопа, защото виждаме, нали, какво става, ми той пазар отива ударени стопа и продължава после в по-хубавата посока. И хората си казват, ми защо не може ли да не слагаме стоп? Ами може да не слагаме стоп, но това е така доста рисковано и има начини по които да се прави интелигентно, иначе не е добре, не е полезно за сметката.
Единият начин е с насрещна сметка. Значи аз мога да отворя, ако имам две сметки, примерно имам сметката А, където имам 1000 долара, и сметката Б, където имам също 1000 долара. На сметката А отварям сделка за покупка. На сметката Б решавам, че ако цената слезе под определено ниво, ще отваря сметка за продажба. Това е, играе ролята на стоп. Хеджиране, това е същото, но в една сметка, и не е просто отваряне на насрещна сделка. Сега тук капитал, не се сещам какво съм имал предвид, и корелации. Хайде сега ще обясним само с корелациите първо, след това ще се върнем на хеджиране. Вижте колко ясно паунда и еврото вървят заедно, вървят ръка за ръка. Или Австралия и Нова Зеландия. Ами, ако тук имам сделка на продажба и ето тук ме е страх, че една такава опашка ще ни удари стопа, ами аз просто ще пусна при Нова Зеландия една друга сделка, която ще ме застрахова, ако Австралия се върне нагоре, да не направя, нали, т.е. много нагоре, да не бъде загубата ми голяма. Примерно ще сложа, ето тук в този момент също е имало опашка, примерно ето тук в тая опашка ще купя и някъде ето тук ще затворя тая сделка. Тоест ще спечеля едни 30 пипса, а през това време, тук понеже няма да има стоп, австралиецът ще продължи и ще спечели 80 пипса. Сега това е много посредствено обяснение на корелациите, но това е начин по който да не слагаме стопове. Примерно мога да ви покажа така много реални сметки с така сравнително доста пари вътре в тях, където няма стопове. И аз използвам някои от начините. Друг начин е, когато използваме примерно различните валутни двойки. Да кажем, ако аз търгувам на еврото, на паунда, на австралиеца, на Нова Зеландия и на всички ето тези, които ги виждате тук, дори да някъде нещата да не се получат и да нямам стоп, да кажем така, така стана ето тук сега. Вижте, да кажем, ако аз съм на покупка при еврото, и тук нещата отиват много зле, а аз нямам стоп, ами аз мога да съм на покупка при златото и по този начин тази загуба ще бъде компенсирана тук. Това са начини, които ако познавате корелациите и законите на корелациите, така в голяма степен ще имате успех, но при всички случаи няма да бъдете, така няма да губите много и все едно, че ще ползвате стопове, но ще бъде по-добре. Това е така за хора, които повече разбират, имат така доста познания, но просто целта е да обясним, че има и други начини за ограничаване на загубата. Не е единствено стоп лоса. Ето тук да ви покажа друг начин на използване на корелациите и самата стратегия хаос корелации, която съм създал. То аз не съм я създал напълно, ползвам идеята на други. Ето тук, примерно, корелацията между евро и, да кажем, евро и паунд. Ако, примерно, в този случай аз купя еврото и продам паунда, и ето тук затворя двете сделки, ще бъда на печалба и от двете сделки и няма нужда да слагам стопове, тъй като паунда и еврото, те са в корелация много силна помежду си. И тук просто използваме момента на разваляне на тази корелация, но след това тя се възстановява. Или пък ако ползваме ето тук швейцарския франк и еврото, те са в обратна корелация. Ето вижте, в такива моменти те се раздалечават, но в такива моменти те се събират. Ако отидем на дневна графика, ето как е в момента, ето тук. Сега ето това събиране ние го чакахме около 100 дни да се случи. Ето това събиране, което стана тук буквално преди няколко дена. Така че може просто да не се слагат стопове, ако се търгува по този начин. Така. Това е единия вариант. Сега да обясним хеджирането. То е по-интересно и специално при стратегията Хаус Фибо Авигатор то дава така доста добри
резултати. Сега ги нямам тези сделки, които тогава исках да ви ги покажа, но мисля, че ще успеем така да се оправим. Хайде да вземем Австралия. Знаете, търгуваме Хаус и Боригатор на 4 часа. Така. Ето, вижте сега какво бихме могли да направим. Много добре се държи тук австралийския долар по Халси и Бовигатор. Да кажем, че започваме сделките си от тук. Имаме, това е, нали сега обяснявам хеджирането. Имаме, ето тук, сделка на продажба. И тя се отворила в този момент. Нали, ако знаете Халси и Бовигатор, нали ще разберете точно защо е тук сделката на продажба, но ако не го знаете, просто приемете, че по стратегията ето тук трябва да поставим сделка на продажба, когато сме ето тук и когато дойде ето тази свещ, тя ще отвори сделката. Вместо да поставяме стоп, а тук стоповете са доста далече, някъде ето тук трябва да бъде стопа, ние поставяме една обратно отложена сделка. Това е хеджиране. Хеджирането не е да имаме противоположна сделка на да отворим. Ето тук, където трябва да ни е стоп. Тоест аз не поставям стоп на тази сделка. Това ви го обяснявам аз как правя стратегията, а не как трябва вие да я правите. Но аз го правя с определена цел. И сега ще видите каква е целта. Тоест ето тук имам сделка на покупка. Тази сделка на покупка тя не се е отворила, но ако тук не се развият нещата както трябва и цената тръгне нагоре, аз ще имам една сделка на продажба отворена и една сделка на покупка отворена. Какво ще стане после е друг въпрос. Така, тази сделка се отваря, нещата се развиват идеално и ето тук идва момент да направим сделка за покупка. Но преди това да видим как ще разположим зоните за прибиране на печалбата. Как е тук сега това нещо? Ето така ли трябва да бъде? Да, такова нещо. Ето така. И хайде да приемем, че няма да слагаме. Не, защо? Нека да сложим 5 момента на прибиране на печалбата. Така. Нали, по тази стратегия печалбата я прибираме там, където направи 40 пипса, някъде по нивата. Пускаме 5 части, 40 пипса. Първо ще имаме ето тук. Тоест, тук прибираме 3 части. Ще имаме 3 take профита, примерно. И ето тук, даже 4. Ето, и един take profit ще бъде ето тук. Но, да кажем, че аз тук не сложа 3, сложа е така и има още една сделка, която останала. Така че, или да кажем, че хайде, аз няма да ги слагам тези take profit. Просто ще работим без take profit, за да разберете какво може да се направи. Просто имаме тук две сделки. Едната е отворена, тази не. Тази е за продажба, тази е за покупка. И когато дойде обратния сигнал, а този сигнал идва ето тук, аз просто слагам тук друга сделка. Тази сделка аз не съм я затворил, но мога да я затворя примерно ето тук. Движението нагоре при обръщането на навигатора. Не, всъщност, нека друго нещо да направим. Това е още малко по-сложно. Тук вместо да сложа take profit, сложа, да кажем, 3 сделки by limit. Тоест, тук сключвам покупки. Вместо да затворя тази сделка, тук сключвам покупки. И тук още една покупка. Значи, тук имам 5 части в тази сделка. Тук 3 части купувам и тук купувам една четвърта част. Петата част, да кажем, аз, нали, вече този стоп, той става безпредметен, но той постепенно слиза надолу и сега зависи къде ще го хванем, но ето тук, нали, примерно ще хванем и ще имаме една покупка ето тук. И до тук, т.е. тази печалба ще бъде разпределена така, както все едно, че съм я прибирал тук. И ако ето тук затворя всички тези 6 сделки, тогава аз ще съм реализирал същата печалба, ако търгувам Хаус и Боригатор по стандартния начин. Но аз тук няма да ги затворя, нали? Няма да затварям сделките, няма да слагам take profit и stop loss, аз ще имам ето така отворени сделки. И в този момент, когато дойдем ето тук,
Тоест, ето тук, когато дойде време вече за обратните сделки, обратния сигнал, ето тук вече, нали, когато се образува този фрактал, аз ще затворя тази сделка за продажба. По този начин аз ще имам една сделка за продажба, която е хванала не три пъти по толкова, един път по толкова и един път по толкова. Аз ще имам една сделка за продажба, затворена ето тук, която е хванала пет пъти по толкова. Доста по-голяма печалба. И в същото време ще имам сделки за покупки, които от тук ще са на загуба, нали, някаква загуба, но общо загубата плюс текущата загуба плюс затворената печалба ще бъде толкова, колкото, нали, нормално, ако си бях търгувал. И след това, ето тук ще ми се отворят, нали, ще ми се отвори нова сделка за покупка, която трябва да бъде затворена къде? Ето тук трябва да бъдат затворени 4 нейни части. По същия начин, аз вместо да слагам take profit, ще затворя тук 4 части. Така. И тази печалба ще я взема. Но тук вече аз ще затворя и тези покупки. Тоест аз ще спечеля от тази покупка, и от тази покупка, и от тази покупка, и от тези трите покупки. Тях ще ги затворя. И ще започна с продажби. Нали, по стратегията продажба трябва да имаме ето така. Ето тук. Ето тук трябва да имаме продажба. Тази продажба ще си я отворя, но аз ще имам и ето тези продажби, които са тук. И по този начин с един капитал, нали, да кажем, ако е 1 към 30 ви е марджина, това нещо ще ви позволи реално вие да търгувате с по-висок марджин от 1 към 30, многократно по-висок. Всеки път ще се удвоява марджин. И по този начин ние ще печелим с едни и същи сделки многократно повече. Сега, вероятно, това не ви е ясно, но гледайте записа отново и отново и след това, ако пак не ви е ясно, можем да говорим, да направим някаква консултация, защото за някои от вас това е ясно, за други това е голяма боза. И, нали, може би си мислят, ама това са пълни глупости, защо да го правим, като може да не го правим така или, нали, то така ще, нали, може да загубим всичко. Разбира се, че може всичко да стане. Но, повярвайте ми, има смисъл и това правят така наречените хедж фондове. Това е хеджиране. Хеджирането не е просто да отворите обратна сделка. Хеджирането е нещо много повече от това. И разбира се, има и други методи за хеджиране, не е само този, но това е един от методите за хеджиране и по този начин няма да имате нужда от стоп лос. Ето още веднъж, тук имате сделка за продажба, нейният стоп трябва да бъде реално на 40 пипса от тази опашка. 40 пипса, те идват повече и тази опашка не би ги хванала. Ето до тук идват. Тук е 40, тук е 30. Сега, ако спреда не се е разширил много при тази опашка, както обикновено става, тогава сделката е съхранена. Но представете си, че тук, ето тук е бил стопа. Нали? Ето тук е, нали, бил стопа. Не е бил тук както трябва, ни бил е ето тук. Ето така. И е хванат с тази опашка. Ето тук. Ами тогава вие ще имате една сделка за продажба тук, която вместо да затвори по стоп, тя е отворила просто една обратна сделка. И какво ще стане после в най-добрия случай за вас? Ами цената ще се върне надолу, вие ще си затворите тези сделки, примерно, както си е по стратегията. И след това, когато цената тръгне нагоре и като стигне до ето това ниво, тази сделка, тя ще ви бъде на нулата. А може и да продължи още по-нагоре и да мине и на печалба. Но дори и да не стигне до тук цената после, вие прибирайки тази печалба, разбира се, все един ден пазара ще тръгне нагоре и ще видим сигнали за нагоре, нали, както тук видяхме за нагоре, тук видяхме за надолу. Нали, нормално е един ден да видим сигнали за нагоре и тогава тази загуба, която ще имаме, иначе ще бъде просто един стоп лос, нали, и всичко ще бъде приключено, тази загуба, тя до тук ще бъде примерно толкова, но когато цената тръгне нагоре, тя ще става все по-малка и по-малка. И защо да затваряме, примерно,
ето толкова загуба, примерно 80 пипса, когато може да затворим, кажем, 60 пипса загуба. Може би 50 пипса загуба или 0 пипса загуба. Или просто нямаме загуба, имаме плюс 20 пипса от тази сделка. Има ли някакви въпроси? Или тук ще приключваме. На кое ниво се изучава хеджирането? То се изучава в модул 2, така в една такава степен, основна степен, и след това се изучава в майсторските класове. Така. Други въпроси? На кои места да отваряме обратни сделки вместо стоп? На местата, където бихте сложили стопа според стратегията. При обратен сигнал ли да затваряме обратните сделки? Може при обратен сигнал, зависи от ситуацията. Това вече е много така, трябва да имате опит в тези неща и ще ви е ясно. Зависи от ситуацията. Така, тук Тодор ми е изпратил някаква снимка, обаче аз не знам къде е снимката и не знам дали ще мога да я покажа сега. Може да отиде да го направим следващия път. Или хайде сега ще го направим, само да видя дали ще мога да я намеря. Добре, ето тук имаме така снимка. Сега аз не съм сигурен точно каква е и нали, какво става тук, но да кажем, ето тук имаме продажба, която всъщност не се получава. И не, и по-скоро сме имали тук покупка, може би. И след това обаче цената отива надолу, или покупката е била тук. Цената отива обаче надолу и тук се отваря една продажба. Аз не знам той какво е правил точно, но може и обратното тук да е имало продажба и след това да е отворена покупката. Сега очакваме тази продажба, примерно ако се реализира, след това цената да отиде нагоре и да покрие покупката. Както и да е, ами има различни разновидности, така че всеки, ами, това нещо може да се използва по различен начин. Въпрос е вие да видите така, какъв трейдър сте от тези, дали сте начинаеш, дали сте нещо друго. Ако пък сте от тези да видите как да излезете от това, т.е. да решите да излезете от това и да минете в ето тази група тук. Това е много важно да направите тази трансформация. Мотивацията ви е, ако сте тук, вие нямате прогрес. Просто тъпчете на едно място или пък дълбаете надолу. Това е. Така че гледайте да минете в ето тази група. Това е много важно. И другото е, когато нещо изучавате или някой, когато ви каже нещо, не го приемайте за 100% верно. Използвайте практиката, за да намерите, за да го видите, за да го погледнете в практиката, защото независимо някой, като ви казва нещо, дали то е вярно или е погрешно, вие в практиката, като го видите, ще научите много повече от това, което той е искал да ви каже. Така, добре. Приключваме с тази част и след това ще използваме, само за малко ще погледнем какво има в клуба, дали има нещо интересно да видим от сделките.